Специално за вас Quick Hands Projects представят най-сложния номер с карти на света. Бавите се! Добър вечер, уважаеми дами и господа. Добър вечер, уважаеми дами и господа. Ние сме Dani Magics и Mr. Jim, по-известни като Quick Hands Project. И както каза водещият, наистина сме тук, за да ви покажем най-сложният номер с карти в света. Какво го прави най-сложният номер с карти ли? Ето това здраво тиксо, с което аз, пред очите на всички, ще опаковам лицето, устата, очите на Dani Magics, което ще направи за него почти невъзможно да намери картата, която някой красива дама от публиката ще изтегли само 5 секунди. А именно, като говорихме за красиви жени, виждам тук една позната физиономия. Криста, бихте ли била така добра да си изтеглите една карта, която искате? Вижте си и си я запомнете. Сега ще ви помоля да се подпишете ето тук на нея, на лицето на картата, не на вашето лице, на лицето на картата. В моя квартал този автограф мога да го разменя за много неща. Благодаря. Може ли маркерчето? Так му картата малко да поизсъхне. Тази карта с този подпис е единствена по рода си в света. И може да бъдете сигурни, че няма друга такава карта с такъв подпис. Нали така? Сега ще ви помоля да кажете едно число между 1 и 20. Първото, което ви дойде. 5. Числото е 5. Дами и господа, с магическите си възможности на манипулатор, Dani Magics без да гледа ще нареди вашата карта под номер 5. Така? Готови ли сме? И така. 1, 2, 3, 4, 5. Дами и господа, най-трудният номер с карти в света. Да, казах, че това е най-трудният номер с карти в света, така че не очаквайте да стане от първия път. Добре, ще ви помоля да кажете, вие кажете едно друго число, моля ви, госпожице. 12. 12. Числото е 12. Този път съм сигурен, че ще се получи. Защото вашата карта, картата на Криста, ще бъде точно под 12 номер. И така, готови ли сме? Започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, приблизително 12. Нямам добро усещане за това. Да, и разбира се, това не е вашата карта. Всъщност имаме един колега и приятел от култовият град Перник, който в подобни ситуации прави ето така. Аз, разбира се, няма да бъда толкова групи да ударя моя партньор на сцената. Не, за майка ми няма да говориш, тя светица. След като отново не се получи, не ни остава нищо друго, освен да импровизираме. Това, което можем най-добре за целта. Имаме нож. Няма страшно, ти само ще го държиш. Така. Дами и господа, аз ще хвърля цялото тесте във въздуха и Дани ще пробучи точно вашата карта с подписът. Готови ли сте? Готови ли сте? И така, започваме! Да, страхотен си, просто прекрасно. Отново ти се получи, а сега, дами и господа, е време да махнем маската на Дани. Искам да помоля помощ? Искаш ли помощ? Той се справя, дами и господа, искам всички внимателно да гледате как той ще се заколи на сцената. Така е, понякога не ни се получава. Уау! Но всъщност, ако гледате внимателно, в устата на Дани има една карта. Карта, която е дама каро.
дама Коро, на която има подписът на Криста. И това, дами и господа, е най-сложният номер с карти в света! Момент! И ето това е специален поздрав от Quick Hands Project за вас. Заповядайте. Ето с тия двамата, да ви кажа, няма да седна да играя белот, обещавам ви. В никакъв случай.